Здравейте, аз съм Анатолий Бенкин, вие сте с предаването "Това е положението". При мен тук на гости ми е Михаил Михайлов. Завършил е Националната академия за театрално филмово изкуство през 2007 година. И сега той ще ни разкаже какво става след това с него. Здравей, Мишо! Здрасти! В първи курс в академията си с розови очила. Всичко е супер, ще станем звезда. Втори курс очилата почват да потъмняват. В трети курс започва да придобиват тъмен цвят. Почва да усещаш каква е реалността. И в четвърти курс очилата са тотално тъмни. Реалността е безмилостно жестока. Знаеш, че ще излезеш, ще работиш за 250 лева. Една от най-тежките професии на ПУК на разпространените схващания за сектор е много забавно, интересно, пълно с романтика, цвят и т.н. Всички, които са актьори, работят сериозно, знаят, че е много тежко. И работиш за джобни пари, за 350 лева. Пари, които ако отидеш в някоя голяма верига и купиш какво ти трябва за вкъщи, ще свършат за 10 дена. Това, като завършиш реалността е така 5 години, сблъскваш се с нея, ушамаросвате и започваш да правиш нещо друго. Затова аз не съм се насочил към театъра, а съвсем така друга посока. Добре, ти не си работил в нито един театър? Не съм работил. Веднага като завърших, разбрах, че като дъщеря ми ме пита, купим нови дънки и аз няма как да й кажа, обичам театъра повече от тебе, не мога да купя дънки. Затова започна да правя нещо друго. Имам партия агенция, занимавам се с детски рождени дни. Много усилена, много отговорна работа, забавлявам децата на рожден ден, но откъм така, ако трябва да засегна финансовата гледна точка, е много по-добре. Т.е. като отида в магазина и не се чува какво да си купя, да си купувам това, което ми трябва. Разбира се, съм жертвал и исках да се занимавам с театър, но това не стана. Само се върна назад към театрите. Какво според теб трябва да се промени главно в театрите? Тоест, само финансовата част ли е проблема, т.е. заплащане или, да кажем, халтурите, така наречените халтури в днешно време, които се правят, те факт, че се правят само единствено заради пари, заради нищо друго. Театрите трябва да променят из основно схемата си, тя да стане такава. Всеки държавен театър не трябва да има актьори и режисьори. Нещата трябва всяка година да обявява конкурс за 10 представления, които ще се играят тая година в театъри. Така свободно сформиралите си трупи да кандидатстват, да предлагат продукция. Така те ще са мотивирани да имат по-висока продукция, за да се преборят за място в държавните театри. И така цялата продукция ще се качи, качеството ще се качи, а сега има актьори на щат, на които не им се работи, защото взимат 350 лева, на директорите ни им пука, на тия от Министерството на културата ни им пука, на никой не му пука и затова театър е мъртъв и е в кома. Та изосновно да се промени тази схема, обаче понеже на никой не му пука, тя няма да се промени никога. Добре, Но сега... просто и в Америка е така, тя е измислена, просто може да се направи. Добре, това е хубаво предложение. Сега един по-актуален въпрос с днешна дата. Твоята съпруга е сръбкиня. Така. Нали? Тоест ти нямаш проблем с така наречените предразсъдъци, дали расови, дали морални, дали свързано с вярата и така нататък. Да. Искам да те опитам. Ситуацията, която се случва в момента в Турция. Виждаш, там стават скандали, протести и така нататък. Един народ става срещу своя премиер Ердоган. Какво ти е мнението на тебе? Имаш ли мнение въобще по този въпрос? Това ми е първият въпрос. Нямам проблеми с това, че жена ми е сръбкина, нямам предразсъдъци. Българите имат положително мнение за сърбите като цяло, за разлика от повечето ни съседи имаме предразсъдъци към румъни, към турци, към гърци, към исторически натрупвания, негативни и т.н. С Сърбия не е така, така че нямам проблеми. Относно събитията в Румъния, в Турция нямам мнение. Това са и някакви техни добре, според теб в момента се насажда една омраза, според мен преднамерена, към турците, относно това, че имаше изявление, че искат да слагат сърб на българския герб. При което много хора станаха тук в България и започнаха да протестират. Според теб това не е ли нарочна омраза към турците и не се ли прави с някаква цел? Омразата между съседите винаги се е подклаждала и се подклажда. Подклажда се омраза и с македонците във връзка с претенциите им за
това, че Благоевград и части от Западна България са техни. Относно от турците, тя историята се повтаря. Тоест 89-та година ги променихме имената, изгонихме ги, сега отново. Винаги трябва така, по-големите сили имат интерес, по-малките да са скарани, разделя, изкарва и владей. Когато съм на детско партия и децата не ме слушат, аз ги скарвам помежду им, за да ме слушат. Това важи и в глобален план. Глобален. Америка, Германия, силите, които на всеки му е ясно, че контролират по-малките, имат интерес ние да сме скарани. Съответно, лидерите на политическите партии с техни пионки, марионетки, изпълняват изискванията им и наредбите им и с елементарни такива подходи, медийни манипулации чрез медиите правят така, че да ни скарат, за да сме по-лесно управляеми. Тоест, както известно навсякъде, ние като народи на Балканския полуостров, говорим главно нашите съседи, ние като обикновени хора не се мразим. Само, че на политическо ниво те ни карат да се мразим. Подклажда се омраза, защото ако сме заедно и се обичаме, ще се обединим срещу тях. Ако сме разделени и сме скарани, няма как да се обединим срещу тях. Така по-отделно, по-лесно сме управляем, по-лесно ще им служим, те по-лесно тук ще отварят корпорации, ние по-лесно ще работим за малко пари. Всичко е взаимосвързано. Това е условие да те да успяват и да трупат богатства на наш гръб, да сме скарани и да се мразим. Да. Добре, какво ще ни кажеш сега за новото правителство, което така се сформира? Истината е, че политиците не искат нашия просперитет, нашето здраве и нашето щастие. Те не го искат. Искат един болен, беден и глупав народ, който да им служи. Как народа се поддържа болен, беден и глупав? С непрекъснати лъжи, с манипулации чрез медиите, вкарване на послания в главите ни, които да ни държат болни, бедни и глупави. Ако масата хора са здрави, умни и мислят с главата си, те няма да могат да бъдат лесно управляеми, няма да могат да работят за малко пари и няма да могат да служат на цялата система. Всичко започва още от образователната система. Образователната система е едно котило на безмозъчност. Там те отделят от родителя в началото по неестествен път още 6-7 часа на ден. И образователната система ти учи на всичко, но например не те учи как да управляваш парите си. Финансовото неумение по-късно се изразява в това, че ти си роб, да работиш за 500 лева, да не знаеш как да печелиш пари, да не знаеш как да ги управляваш и да ги имаш, да ги загубиш по-лесно. Така това те прави още по-голям роб и още по-голям роб. Тоест, целта на образователната система не е да създава умни хора, способни, а обратното. Да създава безмозъчни идиоти, в резултат на които 85% от населението е тъпоумно, 60% от населението е с субнормален коефициент на интелигентност, т.е. под прага на допустимия минимум. Това не се ли дължи на така наречената световна конспирация, че всяко едно правителство във всяка една държава по света работят изцяло за банките. Тоест, държат беден народа, за да може народа да взимат заеми от банките, за да не може едва ли не после да си ги връща и ти да се заробиш за цял живот да си роб на тази банка. И да работиш не за себе си, не за това да отидеш да купиш нещо на детето си, ами за това да изплатиш някакъв вид заем. Бил той за елементарната нужда от жилище, за елементарната нужда в днешно време от автомобил, може би, и такива елементарни наистина неща. Да, не засягам тая тема и няма да я засегна. Глобална световна конспирация, която едва ли не е верижна мрежова такава конспирация. Няма да засегна тая тема, обаче не казвам, че има такава конспирация. Може би има, може би няма. Няма преки доказателства, че има, няма, че няма. Затова не мога да я засегна. Но нещата, които казах, са така. Банките устроява ти да нямаш, за да вземеш от тях. Просто е. И естествено е да си взаимодействат с управляващите, с властимащите, за да правят така, че да нямаме. Ако не съществуваше тази парична система, как виждаш нещата? Как може да се случат? Бартерно. Тоест, преди да се създадат финикийските знаци, бартерната система, която все още е разплащателно средство на моменти,
щеше да съществува. Тоест, ти ми оправиш колата, аз отивам и забавлявам детето ти на рожден ден, да ме правиш колата е 50 лева, да забавлявам детето ти на рожден ден е 50 лева и... Това хлебарка ли е тук, бе? Аз те попитам нещо, понеже те знам, че си фен на Формула 1. Така. Следиш ли в момента? Следя Формула 1 следва така едни такива световни тенденции. Тоест формата измести съдържанието. На времето, 70-те, 80-те години имаше характери, хора с сърце, които правят искрено, правят нещо за спорт и искрено състезават. Истински изпреварвания. Сега няма нищо. Сега има едни бездушни типове зад волана, няма характери, няма хора с харизма. Изпреварванията са фалшиви, защото има една ново правило, което е, за да стане по-интересна формулата, повишиха вероятността да се изпреварва с DRS система. Тоест, когато се карам зад някой, насикам едно копче, задното крило се сваля, аеродинамиката ми се подобрява и аз го изпреварвам. Така стават едни изкуствени изпреварвания. Просто ти виждаш изпреварване, но то не е изпреварване, но не е никакво изпреварване. Просто защото някой си натиснал копче, стана по-бърз. Сега е Формула 1 пейсинг, не е рейсинг, а е пейсинг. Менеджмент на гумите. Сега пилотите не трябва цялото състезание да карат максимално бързо, както трябва да бъде цялото състезание да караш максимално бързо, защото гумите им се износват бързо. Нали, трябва да ги пестят. Трябва да правят така, че хем да са бързо, хем да ги пестят, нали, да не ги износват. И влизат по 4-5 пъти в бокса. Това е помия в сравнение с това, което беше преди 20 години. Гледам Формула 1 20 години. И съм гледал на запис състезания от 70-те, 80-те, по-голямата част. Помия е това. Объркаха всички просто. Сигурно си разочарован, че в Турция вече не се състезават. Аз до Турция нямах период да. Те ще ме тая. Вече ли ти пука? Не ми пука. Сега ме тая къде ще състезават. Ще отида до Унгария и готово. Добре, за футбола запознат ли си в момента в българското първенство? Слабо. Футбола също е... Като излезем в Европа, те ни лъсва, нали? Падаме от сервитьори, бармани, Мура, Словения и така нататък. Тук сме голямата работа. Но е смешно. Мисля, наистина е смешно. Смешното е абсурдно, нали? Неочаквано. Абсурдно е, че тук сме голяма работа, пъчим се едно от други, после Мура, Словения, от които има 3 бармани, 4 рибари и 8 бизнесмени ни елиминират във втори предварителен кръг. Смешно е.